Здравейте, това е анализ на 6-та седмица от този тренировъчен план. Да припомним какво имахме за седмицата. Имахме няколко тренировки с леко бягане, една тренировка с интервали и една тренировка с темпово бягане. И да видим как протекоха тези тренировки. Първо, неделя почивах и не съм бягал. Понеделник направих леко бягане, около 7 км, с съвсем леко темпо. Вторник направих интервалите, като в тази тренировка общата продължителност беше около 11 км на тренировката. Ето тук могат да се видят отделните интервали. 8 интервала по 600 метра бяха. Като на ето тази снимка съм извадил съответните времена за съответните интервали. Първите бързи 600 метра виждам за 2 минути и 1 секунди. Почивките винаги бяха около минута и 30. Ето тук следващата бърза е 2 минути и 7 секунди, 2 минути и 5, 2 и 5, 2 и 5, 2 и 7, около 2 и 5-7 темпо за по 600 метра ги правих. А почивките между тях навсякъде са около минута и 30. Успях да ги направя. Първото стана малко по-бързо, после на следващите не бяха никак лесни да поддържам това темпо за по 600 метра, но някак си успях да се справя и завърших тренировката много успешно. Не беше лека, това може би беше най-трудната тренировка от началото на този тренировъчен план. Може би малко по-бързо беше това темпо от това, което можех в момента, или пък почивките им бяха по-малки, или пък може би това е факта, че това беше първата такава класическа интервална тренировка за този тренировъчен план. До сега не бях правил точно такива тренировки и сега тепърва започвам следващите седмици, ще имам отново подобни такива тренировки. Следващото бягане, сряда почивах, четвъртък направих леко бягане, около 7 км за почивка. Петък беше следващото леко бягане, около 11-12 км, отново за почивка. И събота беше следващата тренировка, която трябваше да включва темпово бягане. Бягане с темпо при мен около 4, дори малко под 4 на километър трябва да е. Ето тук можем да видим, след 5 километър съм тръгнал с това темпо около 4 на километър. Тренировката я проведох в парк и не беше съвсем равно, макар че се опитах да намеря равна обиколка. Затова не можех да поддържам точно съвсем равномерно темпо, но приблизително около 4 темпо в продължение на около 15 на минути бягах с това темпо, което ми е темпото за темпово бягане. Като разбира се, включих и доста леки километри преди и след това бягане. Мисля, че горе-долу се получи едно добро темпово бягане. Ето 3,57 1 км, 4, 3,59, имаше и още малко. Но не беше много подходящо. Не е като на стадион, остри завои, както виждаме на картинката, и имаше и леко изкачване и спускане. Съответно, трудно беше да поддържам 4 темпо. Допълнително, че беше и тъмно и още други, макар че намерих неосветената алея, но въпреки това много така трудна тренировка, но се получи като цяло за тези 12 км. И да погледнем общо километрите за седмицата. За 6-та седмица, неделя не съм бягал 0, 7, понеделник, вторник 11, сряда, почивка четвъртък 7, петък 12, събота 13, общо за седмицата 50 км, както и предходната бяха 50. Следващата седмица отново са планувани 50-55 км. Трябва да запазим в този начален период седмичния обем да стои по толкова. Това е анализа на 6-та седмица, която считам за успешна, и сега вече предстои следващата. Намираме се в средата на тренировъчния план и продължаваме напред. Това е за сега.